И така, здравейте в следващия ни епизод, където вече довършваме нашата къща, втора, с помощта на Алекс и Денис, който ми събира само събиране тук дърво. Отвън къщата тая катата фиданка, да може да ме положи дървета от такива. Добре. Да се чули. Така. Какво дърво искаш да събирам? Аз ли бе? Да, акация искаш ли? Не. Много акация има, аз му казах. Тя не е готова къща, само че... Алекс, я вземи това, че. И започвай да го правиш тавана, чули? Да. Само че не знам дали ще стигне. Естествено, че не. Да, знам. Затова, че аз ще трябва сега да ходим на малка експедиция. Аз ще посъдя захарната разцепа. Не знам от кога се чупи дърво с лопата, но окей. Че поставяш някакви... Песна гетни са. Не бе, да не съм. Опа, без да искам, похарчих една факла от моите безценни факли. Айде да свършим. Добре, че имаш ли още бе? Имам още 9. Аз че имам тогава събра. И то става вечер, майче. Какво че трябва бе? Тъмен дъб. Само че ми трябва храна. Пържоли някой няма ли в тази къщата тук бе? Ние сме само такива бе. Само с моркови са храним. Здравословната храна. Да. Тя пък и една здравословна храна. Що е морковите не са ли здравословни? Човека няма да надеблява. Нали? Тук обаче нямаме прозорци, за това че няма да слагаме. Тя захарната се разтика само за листа, За листа. Обърках се за такова. Хартия. Нали така? Да, за да може да правим там книги. Сега. Това не ми трябва, това. И това. И това. Така. И то става вечер бе, Алекс. Да. Идвай. Сега ли бе? Да. Аз да сега правя тук къщата ни. И Денис идвай бе, си лягам стичките. Обаче аз тази вечер ще спя на терасата. Не, тъздат зомбитата. Няма спокойно, аз ще ги ям. Чакай, тук на диванчето. Не, до диванчето ще спам. Ай, лягайте хора. Чай малко че ми забит тук майка. На по-ходно ли го ще спа? Ви няма ли да сетите да дойдете да легнете бе? Ви това тук няма. Ви го правиш ли го това? Чакай. Аз легнах тук. Ето, наблюдавайте го Денис в момента. Да. Това ни е общия работник. Кой е? Ти бе? Идвай. Все пак за това, че плащаме тук да ни Добре. На терасата ще пише? Да. Но много горещо в къщата и затова. Аз на терасата между другото няма спавич. Тук да взема да го опрязвам това. Заби. Кое бе? Кое може би? Сега може би се спри Майнкрафта. Сериозен ли си бе? Да. Сега ще прецакаш целия сървър. Оправи се. На целият епизод по-точно ще да прецакаш, не сървър. Това го оставам тук в честа. Така. Алекс, то какво ти стана на ниета бе? За какво ти се спря? Не бе, не ми се спрял, бях заглушил, защото братовчетка ми влезна. Не бе, миналия епизод, нали тогава затвори? Не, лаптопа... Абе, Майнкрафта блокира и трябваше да го ресна. Ага, добре. Само яко стана тази къща. Много ясно. Нали аз я правя? Ние сме BG Pro Gamers. Само яки неща правим. Да. Така. 374 абоната, браво. 374. С 3 може го заместиш с 4 дни, само нищо, това... Какво? Нищо, сега... 400, да, 430... човек, ти направо са нака. 474. Да, то са... някакви така... Алекс, я тук направи ни стълби. Ето тук и така. И ни розовки сега ще ги направя с такова. С това. Просторно човек, малко повече да има място. Карай, той сега първият ни етаж, там ще е само да спим, ние не трябва толкова. Пък втория етаж...
на втория етаж ще посрещаме гости. Да. Защото може да... Що да не правим на такова? В смисъл, Майнкрафт с фенове, нали? Във всеки епизод може да ни идва по един гост, не знам аз точно какво. Давай и да ти направи някаква къща, да се остави в сървъра някаква къща. Не бе, това ще е в отделно, не е тука, където ние си оцеляваме. Дали. Аз знам първи ли фен. Няма така обаче. А пък само аз не мога да се сетя. И Алекс, да, не мога да се сетя. Оре един където влизаш. Дед бяхме тук и седях. Ага, да, сетих се вече. Така. Той наш коя къща ще построи. Абе, Алекс, какви са тези дупки, където ти си ги правил? Виж го, човек. Да стъкла е. Да, ама, тука, не, чай, аз както започвам Алекс, така и аз ще ги довърша, само че... Да е малко по-силно. На къщата ли? На къщата никакви дупки не съм правил там. Ти си като някаква мишка, бе, човек. На къщата само оправих покрива. Да, бе. Така. Сега е така, значи аз... и... Чули се? Да, чу съм. Не знам, то може не всеки да го чума, че като казваш. Карай, голяма работа. Така, тук... Това нещо много не ме радва, така. Как да го направя? Ето тук освен. Да. Вчера сте имали брезово дърво, бе? Не знам. Дяволите. Чакай, аз имам 8 обаче само. Там. Нищо да е. Ние къде спим? На първия или на втория етаж? Има брезови, само че едно. Нищо. Къде е? Натка. Добре, и Димитър, къде си? Тук е гръмнал с крипър, май бе. Къде бе? Дай ми това брезовото, дай ми го. В новата къща съм. Това служи го е тук. Да бе, знам. Не бе, аз исках да е там да оправя. И тук едно стъкло е такова. Нямаме ли стъкла? Имаме ли стъкло е? Не, ама обаче за новата къща ни трябва, за това че. Че имаш стъкла е? Ще там сложи ли? Чакай. Кой го щупил там? Няма. Служи просто ако трябва едно дърво. Стига вече бе. Ние снимаме сега от 10 минути вече и нищо не сме направили. Да, знам. Само къщата. Да. Сега излезнем тримата малко в мината, искаш ли? Добре. Така, вече втория, тук всичко не е бомба. Само, че ще ми трябва малко такова. Каца мисля, че има в честа ни. Алекс, аз направи такова, бе. Що не си направиш един сет? Тайранч. Няма с какво. Няма ли, бе? Вижте подушките, Аз нямам. Не ти дах ара носима, е. Да, ама не знам къде го... ето го, такова го слушай. Така. Сега си. Искате ли си аз направим един тъмния, бе? Ето 7 необработено брезово дърво. Какво да направим? Една снимка, в смисъл да ни е за това мини изображение. Да. Добре. Тримата. Как изглежда по-добре обаче? Мали, без да искам обърнах цялото дърво. Много съм момент. Само трябва... Божичко... На мен ли го казваш? Ау, мале! И тук му един пясъчен камък. Майко, добре. Така. Ето, къщата ни става просто невероятна. Ако беше някой друг е стрел, още по-баше. Да, аз ти казах за това да ни я строиш, че ама... Аз не построих аз. Да, е такова. Ти тук, Алекс, къде си, бе? Тази дупка, що ние запълним тук? Оган. Яко е станало. Само ганата е, че това е първо страх. Тук е между другото малко хора. С Денис и още един наш приятел. Си поиграхме малко и вижте колко неща. Тук доста разчистихме между другото. Цяла планина е нещо тук. Да, елачи това. Елачи до басейна някъде, къде си направим този тъмбнил.
О, къщата отдалече, виж колко яка става. Якичка си е. Айде, аз качвам. Алекс, къде си бе? В къщата съм. Ела тогава. Пуска някъде. На басейна. Идвам. Фърча като изтребител. Виж, че ти с новите бутушки направо, викаш сега си... С новите бутушки. Малко променя песента. С новите бутушки потрапа дядо Мраз. Много ги знаеш, бе. Елаче, обаче, чакайте, как да си го направим? Елаче така. Е така един до друг. Аз съм най-отгоре. Денис, я кликни за малко, обърни се към мене и кликни. Той бих ми се бъгнал нещо контрола това, че. Не на публично. Той с... Опа! Той не се кляка с контрола, бе. А с шрифта, ето виж. Така, чай да пусна нещо, аз... Чай с чат на Safe 5. Но то нали аз ще снимам? Да знам къде е камерата, да ти къде гледаш. О, паднах. Този път. Витърпа се, бе. Момче. Аре, аз съм с кирката. Чакай, аз качим. Аз съм с морковчето. Ето така е човекът ни в Майнкрафт. Айде, идвайте, хора. Погледнете нагоре. Нагоре, надясно. Вижте ме, аз на къде гледам. Така, с къде се снимаш сега? F1 май. F1? F2. F2. F2 ли е? Да. Да, снимах. Така. Добре, това мисля да е за епизода вече, а? Малко по-кратчък от другия. В смисъл, миналия беше... 23 минути. Бум! Да, тъмън компенсираме за този с миналия. За това, че... Този колко е към... Този е Към към... 15 минути. Там някъде, 13. Почва ми 15 и 16, то толкова. Опа. 20 трябва, аз спирам това. Добре, хора, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал и... така, чао. Чао. Алекс, кажи ти чао, бе. Чао, казах. Некултурен човек такъв.